Айде! Ама той нали знае, че трябва да го пъхне отдолу. То не искаш да си смениме места? Да. Да, ама аз така То там е мокро. Зарежи. Мирослава, не е удачно там да слушаш. Не искам само си взимат крака. Ти си качи горе. Тони, само кажи къде е. Така ще седиш. Добре. Екстра. Няма, ти ще ми кажеш кога. Ти казваш когато си готов. Дай газ колко. Да.